А сега отиваме в Пловдив. За съжаление, от града на Тепетата, скъпи приятели, получихме пореден сигнал за съмнителна операция на пациент в здравно заведение. Нека да видим за какво става дума. Какъв е проблемът и защо се обърнахте към господаря на ефира? На 26 май 2015 година постъпих в болница за рутинна операция на полип на матката, която беше извършена точно на 26 май. За един ден бях пусната от болницата. След 10 дена си взимах епикризата и видях, че на нея пише малигнизиращ ендометриален полип, което значи крадци раков. Свързахме с лекар и той насрочи дата за приемане на втората операция, която трябваше да ми извадат органите, вътрешни полови органи, за това, че полипът е раков. При излизането ми от опойка, видях, че на леглото имам лейкопласт с хепатит Б. Мислих, че съм ме сложили на някое друго легло, но там, като ми изкараха, санитарката залепи на моето легло. Че сте болна от хепатит Б. Това ми дойде още по-стресиращо и по-неприятно. И затова, като излезнах от болница, след като си починах малко, направих проба на този хепатит. И в двете лаборатории пробите излезнаха на хепатит Б отрицателни. Това ме наведе на мисълта да си взема материала за полипа, за да проверя и него дали действително е положителен. Взимайки го от лекарката, отивам пак в лаборатория, там е отрицателен. Отивам и в друга лаборатория и там е отрицателен. Това е един и същи материал, който на епикризата ми пише, че е малигнизиращ, а пък фактически полипа е с отрицателни резултати. С други думи, тази операция е била ненужна. Да, тази операция за мен е била абсолютно ненужна. Как си обяснявате тази ненужна операция, че не е извършена? Не знам как да си го обясня, как да кажа. Източва от касата. Това... Подозирате? Подозирам, да. Решена ли сте да си търсите правата до край? Ами да, решена съм, защото това ми създаде много проблеми. И мога да кажа, че се чувствам съвсем различно една година и половина вече от това, което бех и което съм сега. А можех да си изживея живота, защото на човек са дадени органите, за да може да живее добре, а не да ги вадат и да... Кое е нещото, което искате сега да разберете? Искам да разбера къде е станала грешката. При хистоложката ли? Или горе в отделението, където му оперираха. Скъпи приятели, отговора на този въпрос трябва да даде прокуратурата. Ние ще проследим и този случай. За господаря на ефира от Пловдив, Гостомир Велков. Поредната изключително зловеща история, ако всичко това се потвърди. Не дай Боже! Не дай Боже, разбира се. Отдавна стана ясно, че някои лекари и болнични заведения прекрачват моралната граница между това да лекуват пациентите си и да усвояват средства от здравната каса. Крайно време това безумие да спре. Все пак в здравеопазването приоритет е човешкото здраве и живот. Съвсем скоро ще отидем да зададем въпросите си в болницата, в която се извършена операцията.